Така, един момент. Така, това са листите от календара от 2025 година и искам да правим един разбор какво съм получил през 2025 година. Понеже книгите не са тук и няма как да ви ги показвам, просто ще ги гледате някъде на екрана. Може би ще направя ето. Така. Имаме, може да това. Където е микрофона. Добре, мисля, че така е по-добре. Ето тук ще ви показвам снимки, защото, както казах, книгите не са при мен и няма как да ги показвам на физическо състояние. Нека започваме от януари. Властелина на пръстените, естествено. Като съм чел едновременно Град под обсада. Това е от поредицата, една българска поредица, криминална трилогия, всъщност. Властелина на пръстените, да. Град под обсада може би. Хареса ми, но не чак толкова много. През първия месец съм се опитал да чета две книги едновременно. Това дори го бях забравил. Да, през февруари съм продължил с Властелина на пръстените на Град под обсада, просто съм го оставил и съм започнал пак да го чета на края на месеца. Така че в февруари го порим за една книга. До тук станаха две. Вау! Да, Властелина на пръстените беше доста дълго. Нещо доста ми хареса. Не знам дали съм го казвал, но филмите съм се опитвал да ги гледам, но не са моето. Книгата ми хареса доста. Макар че имаше забележки, но книгата ми хареса. През март съм приключил Властелина на пръстените. Малко преди средата на март месец съм приключил с Властелина на пръстените и съм продължил само с Град под обсада. След което съм започнал как работи интуицията. Мисля, че съм я показвал тази книга. Тази книга също е горе-долу. Не е точно най-доброто нещо, което съм чел, но пък и не беше чак толкова зле. Горе-долу. Град под обсада е бил втората книга и след това съм започнал Градът не забравя, което е третата книга от тази поредица. Градът не забравя беше малко по-бърза за четене от другите две. Много объркващи са, но пък на мен ми харесаха, смисъл горе-долу са и трите. Добре, да видим април. Вече съм започнал с готическите романси. Един тъмен прозорец и две преплетени корони. Буквално съм прочел един тъмен прозорец за 2 седмици, което съм започнал, нали. Две преплетени корони. Това е дуология и е готическа и има магии и е много готино измислена магическата система. Добре, продължаваме с май. Ауч. Тази за 3 седмици съм е довършил, просто това са 540 страници за 2 седмици. Мисля, че доста добре е за мен.
Аз не съм от най-бързите четачи. След това следва още една криминална на Майкъл Конъли, Студени досиета. Тази може би беше доста добра. Хареса ми? Да. Дава ми да. Също забравих диалогията, за която говорим преди малко. Също са да. Студени досиета? Да. Много ми хареса. Също скоро си купих друга книга на Майкъл Конъли, защото просто я видях в сайта на Сиела, мисля, че беше. Не е в Сиела. Някъде другаде. Orange? Да. Скоро си купувах книги от Orange. И това Майкъл Конъли беше просто една от нещата, които си взех. Тази книга вървяла малко по-бавно, 2 седмици. Да, около 2 седмици съм отделил за нея. Продължаваме с месец юни. Тук съм започнал Ерагон, които също са да. Ерагон и Първородния. Взел съм само двете, защото само тях имам. Благодаря ми ги най-добрия ми приятел, които са си по принцип негови, но ми ги даде и аз ги четох и са при мен, но не са в момента при мен, всички книги са другаде. Опитах се също да намеря другите две, защото май са общо 4, но не можах. Ерагон ми е отнел 3 седмици и половина. 3 седмици и половина, това са 457 страници. И май малко множко, в сравнение с другите. Явно е вървяла малко по-бавничко, отколкото ми се иска, с което съм започнал абсолютно веднага Първородния, защото много ми хареса и двете са да. Ако някога намеря другите две, ще ги прочета и тях. Да. После Клуб 5 сутринта. По-скоро не. Прочетох я от край до край, но не я препоръчвам. Не мисля, че има нещо, което другите книги за личностно развитие да нямат. Не. И историята беше наистина тъпа. Но пък интересно ми беше да разбера какво ще стане накрая, все пак. Въпреки че самата история беше тъпа. И нямам идея защо я имаше въобще тази история там. Но както и да е, няма значение. Криминален клуб четвъртък, изобщо цялата поредица е топа на топа. Това е, ако никога не сте чели криминален роман и искате да започнете от някъде, това е много добра поредица за такова нещо. Наскоро разбрах, че е излязла 5-та книга от тази история, което не знаех, че ще се случва. Мислех, че това е края, но излезе 5-та книга и сега трябва да прочета и нея, макар че в момента я нямам. Продължаваме с септември. Момент! През август съм чел 3-та книга на Криминален клуб четвъртък. Септември съм започнал 4-та. Да. Но както казах, това е перфектна книга. Хумор, изобщо всичко, което може да искате от една книга. И в края на септември съм започнал книгата на Джанет Макърди. Няма да произнасям името. Да. С 2 ръце да. Не се заблуждавайте по заглавието. Не е точно това, което звучи по заглавието, даже по-зле. Препоръчваме на всички. Просто много
Също има много хумор, много черен хумор, както се казва, и много ми хареса. Освен това е автобиографично, така че това е още една добавена стойност към произведението. Така. След като съм прочел това, после съм започнал Готикана, някъде в средата на месеца и съм приключил на края на месеца. Да, да кажем 2 седмици за 424 страници. Да, разбирате за какво говоря. Готикана беше по-скоро не. В смисъл, да, беше добро до някъде, но като цяло не мисля, че бих си купил нещо подобно пак. Или от същата авторка. Не. Да, след Готикана съм започнал Листопад. Да. Това е наистина книгата от сериала. Можете да видите по корицата. Намерих я на Битака и си я купих. Имам още няколко от сериали, като Стъклен дом, българския сериал, и Дневниците на вампира. Да. Но да кажем, че края беше много неочакван за мен и няма много общо с сериала. Но е горе-долу същото, със същите герои, но се усеща по различен начин. Не мога да го обясня като хората, но някак си беше много по-окей, отколкото сериала. Сериала дори не си спомням много нещата, но книгата доста ми хареса. Да, препоръчвам, ако си я намерите някъде, я прочетете. Да, когато приключих Листопад, реших да прочета Петима оцеляват. Ето това нещо. Да. В смисъл, аз за първи път чета подобно нещо. Не знам как се води този жанр. Беше тотално не знам дали бяха разделени точно на глави, по-скоро на часове, и действието се развива в 8 часа и горе-долу на всеки час, мисля, че ставаше някакъв плот твист и просто много ми хареса, много добра, 100% да. С 2 ръце препоръчвам на всеки, който се чуди дали да я прочете. Много беше добро. Четената магия също си я бях намерил на Битака. Ето това нещо. И ако някога сте се чудили дали искате да се занимавате с практикуване на магия, на някакви ритуали и такива неща, по-добре прочетете тази или някоя друга книга, която да ви обясни проблемите, които може да имате. И да, като цяло имаше интересни неща. Имаше глави, в които се говори за Соломон, за легендите за него, и да ви кажа честно, някой ден може да си взема книга, която е само за него. Така, технически проблем. Дори не е същия ден, но искам да продължа това. Следващата книга, която съм започнал буквално през декември, Хладнокръвно отмъщение.
на Preston Child. Тя е по-скоро може би. Там е много странно, но книгата беше добра. Май. До някъде. След което съм започнал любимите факти на Ники Кънчев. Не знам дали са му наистина любими, но доста неща научих от там. Общо взето това е за декември. След това започнах пътеводител на галактическия стопаджия. В момента съм на 280 страници навътре в историята и за сега е добре. Мисля, че това беше. Мисля, че стига толкова. За тази година беше това. Не знам колко станаха. Не съм ги проверил. 21. И скоро се здобих с тези. Stay tuned. Най-после тая година приключи. Тя ми писва.